Не. Моля. Окей. Добре. Не натискай хикса на Viber. Окей. Елате. Чей, махни браузъра. Къде си бе? А ето тук съм бе, Анди. Криси, ела. Добре. Криси. Криси, чуваш ли го? Криси. Да, чувам го. Елате. Така. Криси вече рекорда, да? Криси искам в средата, като нещо стане, например, трета игра, след трета игра искам да видя колко температурите са. Защото рекордаш. Как да си направя на кой монитор да ми е? Не знам. Аз нямам втори монитор, така че не знам. А как да... Защо ми показва черна страна? Защо ми показва, че е в черно? Не знам. Аз не знам как се занимава с монитора. Добре, си хикс там, където... Да, за Viber, хикс, да. Да, добре, не си се махнал Viber, просто това го махнал. Добре, продължавам. Ай, Криси прави клип, не ти така или иначе. Добре, аз няма правя клип. Аз ще правя. Аз нямам флаш теб. Флаш теб, не? Да. Аз го нямам. Добре, Криси, знаеш ли... Анди, знаеш кой е Криси тога? Да. Инка гейм, много. Виждам Ангел, дай да ти направя малко бакшот, бе. Не. Аз това... Не, аз не съм ронал, бе. Аз ще бе. ги правя. Аз ще ги правя. Медик пак взех. Ти кой... Ангелей, използвай флаш, използвай такова... Как се казваше това? Използвай... Бакфлаш ли? Да, бакфлаш. Да, ама вече ми е на Phantom Step, не го промених, без забравих. Използвай, направи го сега. Не мога сега, аз го направих, ама не ми дава. Аз не мога да дашвам. What? Той идиот ли е, бе? Дай да те спася. Baby girl, I'm here to help. Ето ще спаса. Бич. Анди! Апа. Дай, ела тук, бе. Да иска на цели Ангел. Щех да умрат, бе. На колко си? Половината живот. Брат, аз заради тебе почти умрех 2 пъти. Не. Excuse me? То се рона. Крис, ела се да не те путат. Абе, он е там за роловете, тук е. Да. Ето. Той ти се появи. Ай, снимайте. Крис, ти педа. Аз съм го клеймнал, аз вече съм го Не клеймнал. съм го клеймнал. Аз съм го клеймнал, не ти. Крис, ти взели го? Убитах само до трябва 5 левел. Трябва да има 5 левел. Взимаш. Трябва да е 5 левел да го вземе. Аз вече съм го взимал. Какво получи от двата рола? Ама Анди не ми дава да ги взема, защото казва, че вече съм ги взимал. Не, дето ти ги взе миналата игра, Еми, получих медик и там пак медик, не знам, не си спомням какво взех. 120 ли? Аз да. Трябва да използваш Black Flash. Това много ще ви помогне на последната игра. What the fuck? Bright light. Down. Да можем да стигнеш. Кристи, кога мислиш да спреш клипа? Направо като вече си спечелил ли? Да. И ако съм загубил. Добре, значи след куки нещото искам да видя колко температурите, защото ми е... Аз ще чуя колко температури ще ти бъде ако рекордваш и такова. Чей малко.
Я отиди в обсуди. В студио. Добре. Не! Не бе! Не треш хикса. Чуваш ли ми? Да. Чуваш ли? Добре, натисни минуса. Тогава. Минуса, не хикса. Добре, това е окей. Продължай си играта. Минуса. Да. 70 градуса. 70 градуса. Добре, аз искам видя Криси, защото той също и прави клип. И това също малко градуса ще надигне, защото повече ползва видеокартата. Сега му е 80, ама искам по-късно Криси я видиш. Ангеле, да дадем ли победата на Криси? Да. Ой! Спасихте! Не, аз вече почнах да мърдам. Спасихте! Не си ми спасил, аз ще да спасям. Доставах пред стрелите. Аз ще да оцеля и без това. Не, нямаше да пред. Брат, аз так му бех пошал да се фантъм степ назад и бех доста екипи, така че... Те бяха още малко да те стрелят. Брат, нямаше да умра, бе, да бех на 70% HP, докато не стигнах. Толкова мога да оставя. Криси, искам напред на предпоследната игра или нещо си, преди, значи след ония, където прескачаш онова, искам да видя колко градуса ти. Криси. Хайде си клипа на Влад. Да. И ще видите моето красиво лице. Че, Анди, колко ти е градуса във видеокартата? 70. Моя е си... Не знам колко е моя в момента. Сега ще я колко е моя. Ризвам камерата, хора. Ризвам камерата. Моята видеокарта е 48 градуса. Аз сега ризвах камерата. Ангеле, чакай! Ангеле! Ето, почва! Тук има! Къде бе? Сега точно регретне. Го бе. Това. Я виж какво ще получиш от тях. Чай малко искам първо да отида на това. Добре, сега ще ги взема. Ролвам вече. Първото? Взех 120 пак. Стил на пикчера. Добре, второто? Сега взех медик пак. Добре. Абе, Ангеле! Ела! Тебе. Долу! Аз не мога да те разпозная, глад ти е бейкън. Ела, тук съм, бе! Ето. Ела! Ама много е трудно да те намеря, ти си бейкън. Да ме бутнеш вътре! Вътре ме бутнеш! Там! Тука! Да ме бутнеш вътре! Защо мога да влезеш ти? Бутни ме, бе! Опитвам се, бе! Бро! Да, Криси, преди си вземеш модъл. Защо си на shift lock? Тук знам какво трябва да правя. Аз съм... Криси с Мона Лиса! Локин! Криси, локни, молят се! Локин ни се, молят се! Окей. Ако Криси умре, влизаме в нова игра и Криси ще паузне клипа и ще като се върне надълго напак. Защото Криси прави клипа и без това. Аре, аз сега. Локин. Някакъв беше да стрелям. Криси е локиннат. Локин. Защо това не го правят? Защо се дадохте отгоре мене? Добре, нищо, не комплейнвай, просто локин ни. Сега не си локиннат. Ау! Някакъв ме избута и точно тогава ме застреля патрона. Криси, локиннат. Не си направил перфект. Имаш още време, спокойно. Добре, нищо. Имаме една минута. Аре, бързо! Давай! Не толкова бързо обаче, просто достатъчно бързо. Да продължиш просто, без почивка. Аре! Това ще е много добре за видеото. Това ще е много близко. Добре, още бързо! Колко минути са? 30 секунди. 30 секунди, бързо! Направо го рискувай! Риск! Колко става? 20! 20! Ще успееш! Просто побързай малко!
Да, почти последното. Не последното. Колко? Колко? 10 секунди, бързо, бе! Криси, последното си бързо! Yes! Аз съм много яка за видеото. Дай го напри! What the hell, man? Криси, сега, Криси, не искам да умираш. What? Аз не очаквах верно толкова по-добре да го се справя. Андре, имай вилица! Вилица! Между другото, ако оставиш на малко Криси и изядеш бисквитата, ти веднага ще си хилнеш. Да, знам защо. Знам. Пале, аз Криси, това ще гаси на печеното. Криси успя... Да! Криси успя да направи Мона Лиза! Останаха му 3 секунди! Останаха му 3 секунди! Къде е Криси? Криси, това ще е най-якото нещо. Това ще е на клип. Ама това е на компютър. Да бе. Криси, Я Криси, къде си? е тук в средата. На цялото място. Сега гледа в градусите. Бягай! 82 градуса, май. Сега всички ще се бият! Това работи за клип фарм. Добре, Анди! Трябва да пазиме Криси двамата. Окей. Криси, ще те пазим, бейби грил. Вижте, аз преди съм играл. Криси, ти просто прави една стратегия, където аз си казах. Да ходи тук, бегаш между легла. Или просто да скача най-отгоре. Да. Тук малко скачам. Не знам. Аз сега получавам кил. Ето. Декстър. Тоукс. Това е нова музика. Да. Опа, аз пъшех да те удара тебе, Анди. Опа, без да исках. Къде си? Удари го тоя. Аз видих, че ще умреш. Оу! Аро, би го! Трябва Криси оцелей, моля се. Оцелея. Това ще работи за клип фарм. Това стига, Анди. За малко ще да те прибия. Бум! Абе, вие ще спрете ли мен да ме удрате? Без да искам. Он я лети ли? Ай, Анди. Имаме хакер. Опа. Упс. Анди ще умре, бе. Ти вземам кебабчето. Вземах си кебабчето. Ето го. Ау, стига си ме удрал! What? Флаш. Ай ти използвам флаш. Yes. Какво хитбокс? Да беше то лаг, бе. Това е гъна. Кой те уби? Анди умре. Анди ме уби! Аз ли? Аз не бех близо до тебе. Анди, не бех близо до тебе. Убийте 2-2-2. Ма, Анди, аз не те убих, аз дори не бех и близо до тебе. Добре, убийте 2-2-2. Добре. Добре, все така, мейн керактера тук е Криси, така че... Ама то мисля, че е хакер. Нам долу ли е то 2-2-2? Не, нека си ту. Чу. То ще умре. Изберите го вор. Не изберите го. Yes! Колко хора стана? Колко са хора тук? Не. Значи ако сте един срещу друг, трябва да умрете. Трябва да умреш. Да, ще умра за Криси, ако... Да, Криси... Добре, Криси, ти трябва да си добър на това, нали? Знаеш, добър си по ритъм игри, като мене, така че... Нали? Аз умрях, защото вие само ме удрахте без причина. Аз се опитах някой друг да удара, бе. Вие само ме удрахте.
Без да исках, бе! Вече го то знам долу колко токсик е сега. Знам долу някакъв токсик. Токсик. Беше казал... Това каза. Аз не мога да се качвам. Ето. Ангеле, да мога да си от неговия отбор и да се... О, да! Значи ако съм същия отбор като Криси, ние бием буквално. Ама ако сте един срещу друг и се надявай нам долу да е от твоя отбор. Добре. Колко го победи има уби. то? То няма една победа, май. Кой? Нам долу. Не, нам долу е VIP, той се е скрил. Той е платил пари. Wow! Spending money on this game. Cringe. Платил пари само... Криси в момента... Ние сме различен отбор, Криси. Ангеле, От нам друг долу отбор е ли твой. сте? От друг отбор ли сте? Да, Той в другия отбор ли? да. Убий се. Рискуй се. Чей бе, какво? Криси. Натискай само грешното. Ангеле, не натискай това червеното. Само грешно прави. Само грешно. Добре. Нарочно ще загубя. My team was trash. Аз нарочно ще загубя тука. Да. Да, рейджбейт. Аре, губите. Да бе, знам, виж, аз нарочно тука натискам грешните. Ще пишам лагинг. Криси, го печелите. Нам долу ще загуби. Yes! Аз левкам. Не знам, след това ще гледам от компютъра. А защо лесно? Няма да гледаш Криси. Абе, мога му гледам от монитора. А тогава ще гледам... Нам долу загуби. Ето, загуби. Бра, аз не съм бот, даже съм добър, просто нарочно загубих. Не ми по какво нам долу мисли така. Ма ти не си 7-7. Аз съм 7-7. Така. Вижда в чата. Аз взех Мона Лиса и го направих. Където се написавам лагинг. I'm lagging. 7-7 you support the fuck. Въпреки че дори не съм и близо до лагване. Ама... Аз не бе въобще лагвал, просто вече някакъв екскюз нарочно да загуба. Криси, моля те, победи за мен. Окей. Това е много страх. Страх. Значи... Чай, гледай, Ангел. Значи, аз ще трябва така. Dude, why you talking? You might have big lag. Big black lag. Аре, Абе, Анди да нека за английски. Анди знае английски. Браво. Englishman. Според теб нямаше ли да знам? Ама това ми е първият път на ингейм на компютъра. Да. И аз печеля за сега. Да, заради мене. Криси, трябва да натиснеш А или Д. Да, знам. Знам. Вече съм виждал как Ангел го прави. Или искай някой да те кери. Цифър... Не искам да ме кериват. Отивай първи. Carry me, please. No, don't. Да, и ако падне то къде те кери, умираш. И двамата умират. Не, само той ще умре. Защото тук ще има още един живот. Скачай! Може да скочиш там! Криси, ако беше скочи, нямаше да ти даде такова да натискаш да или А. Той е жив и без това. Поне аз... Няма да имате Sky Squid Game.
Няма имате Sky Squid Game. Oh, what a muffin! Tears. Искам обаче веднага го качиш след това. Всъщност искам видя дали лагва клипа или не. Или дали се чува. Да, и да видим дали лагва клипа. Ама Защото аз като първо го пробвахме, малко лагваше, защото беше първи път и беше много тежка температурата. Криси, ако успееш да оцелеш до 1-1, знаеш какво да направиш? Ко? Не го атакуй първи. Чакай го той да атакуе и тогава го удрай. Да, знам това. Криси, ако някой те чолква, натискай копчета възможно най-бързо, колкото можеш. Не е вярно, не е така. Натискай ги, когато ти кажа зелено. Трябва да имаш добър тайминг, за да успееш. Да бе, знам бе, аз му казвам това, защото той няма да разбере какво копче да натисне. По-сейф е така и без това. Кристина, Криси, не се прави да аурофармиш. Добре. Ако виж някакъв, който е Фогин, скачи на другото, което не е Фогин. Да, знам. Трябва да... 2 лесна! Кой? 2. Добре. Той дет ме уби. Да, то лесна! Yes, baby girl. Айде да и двамата нападнат. Сега ако тия двамата паднат... Ако и двамата паднат, аз ще спечеля! Ще спечелиш на видео. М3, Ми3. Чакай, какво е написал Ми3? Абе, мисля, че има 2 грешни само тук. Не, има 3 грешни. Да, 3. Да, защото са 4. Ама не си рискуй живота тук, рискуй. Освен ако не почва. Ако са останали 10 секунди, ферми просто. Нема стане, иначе. Ама какво ще стане? Ако всичките не спечелят, какво става? Нищо, всички умират. Добре, значи Криси, ако станат 10 секунди, ферми просто. Окей. Поне по-добре ще опиташ. И ще даде да влезете трима в една стая, убий някой. Да, и Криси, ако убиваш някой, трябва да натискаш копчетата също. Обаче той ще бие много малък демидж според мен, защото няма мое тук. Стой си там! Нищо не прави, те ще ги страх да не умрат и ще ходят те. Напиши escape. You go. You go. You go. Friend. Ето казах ти. Аз и знаех, че те така. Ама Криси следи колко време остава. Мисля, че 1 минута и 3 секунди. Секунда. И докато аурофермиш, гледай за Фоги някак си. I go, now you. Напиши за На Играеш Dirty Game. Представи си, Криси спечели сега. Верно, те ще му тигнат. You want to die? Напиши yes. Yes. You will die. Да, Криси. Това фармеше. Добре. Двамата сте. You will die. Има Фоги отпред. Знаеш, що те е риско? Добре. Скочи. Да. Последното... И двете са правилни. Добре. Yes, браво. Айде! Браво! Криси, това църна газ якото. Реши да го кръстиш. My first win. Ever. Ти си. Беше първият ти опит. Не, напиши на компютъра, защото той ще иска победата за него. И вие сте без никакви победи. Да. Вълтни, ребел. Ребел вълтни. Не. Не, все едно, не.
Не, Волтва и Ребел. За сега. На Мингъл не можеш да го чолтнеш. Не, натисни X, натисни кръг. Кръг, натисни кръг. Където е да продължиш игрите. Аз не... Да, добре, аз се сакрифайснах. Той иска Али Белне. Верно ли? Yes! Си играйте! Криси, вече играйте! Криси, не знаеш как да победиш. При на компютър. Знаеш ли? Да. Добре. Може да се победи. Това ще е много яко. Първият е опит. И Мона Лиса! Това ще е гаси клучващия клип буквално. Това ще е най-якия клип. Клип фарм. Как ангел се сакрифайса? Криси, често каза, ако аз играех нормално, ще да загубиш. То не можете и да се чопнете, биете си едно много малко демидж да биете. Ако се чолквате, ще биете много малко демидж. I scared. Това сигурно е лесен за побеждаване. И ти знаеш за това, Криси. Където задържаш ходене и натискаш изведнъж записане и ти продължаваш да ходиш. Криси, не там. What the fuck? What the funny? Какво не е тебе? Какво не е тебе? Да, не го чолква или нещо, не знам. Not me. Не, защото не го е страх. Да. Не те ли е страх? Не го е страх. Ако плаче с Мона Лиза и изпечели, това ще е най-доброто видео. Да, и буквално на първи му път изцяло. Клип фарм. Това ще Криси, направи Аура фарм и клип така. фарм. Аура фермен, да. Скипвай, Криси, скипвай. Скипвай, Криси, скипни. Скипвай. Аз вече съм го направил. Он не иска скипва. Защото е нук. И просто пише ринга, ринга, ринга. Добре. Иска ли? Ама той не може да те чопне и без това. Няма да очокна, защото... Едно, добре, влезни в една стая. И затвори вратата. Ринга. Сако не знае как да спечели. Представяш ли си да не влезе в стая? Той вляза в стая. Влезна. Криси, я използвай хаковете си. Не, той няма хакове. Брат, няма му позволявам да използва хакове. Той всичките си акаунти ще падне така. Ама не хакове на компютъра няма. Няма да използва хакове, няма да позволя на Криси да използва хакове. На този компютър. Ринга. Криси изцяло просто въобще не хакове, защото ще баннат хакерите. И всичките им акаунти. Това е сериозно, не е сериозно. It's easy. То е левел 14. Ти си повече на мейн акаунта. Четвъртият за първи път да играеш в тази игра и може ли победата? Да! Нуп на тази игра, където при Мона Лиса. In-game noob. In-game... I am beautiful. What? Beautiful. Какво е beautiful? Опитва се да каже beautiful, ама не мога да пише. I kill you. Криси, победи, опитай се, локи Ниса изцяло. Да, знам. И се опитвай да го биеш без да си гледаш. Вземи го. Аз нямам лево 5, бе. Да бе, верно. Какво правиш, бе? Аре? Аз задържам W, ама не иска да ходи. Ти задържаш нещо друго, не W. Криси, нали знаеш как да го победиш? Да, знам. Той първо отива за Той е мене. също нуп. Ти имаш повече опит от тоя. И е нуп също. Ангеле, ако Криси е на по-малко живот от него, ти победи. Да, Криси, ако си много нисък HP, аз ще почна повече. Това се трябва сега да го ям, защото то ще ми се махне. Да, яш го. Ти вече фул HP, защото така викаш, бе. Скипвайте!
Ни. И сега синематик си, да? Какво? Абе, той да не е драматик. Кое? Синематик. Синематик, в граматик бе. Виж Гринбокс. какво лечо се е направил. Какъв е то гринбокс въобще? Криси, моля ти се локинни, това ще е най-якия клип, ако успееш. Да, знам. Мона Лиса оцеле, ти си Ultimate Survivor-а. Въпреки че това не ти е първа. Оу! Аре! Бум! Оу! Не! Yes! Окей. Аз не съм нуб. Ще успее, май ще победи. Той ще ти скочи! Той ще те атакува! Атакувате! Окей, нищо, почай спиш. Така драматика тука! Оу! Не! Ау! Не отивай там! О, добре ти го избута! Не отивай, бе! Не си се убиеш! Не отивай на там, ако е там. Той ще се демидж на себе си. Да, аз мисля, че ще спечели Криси, честно така. Yes! Криси да спечели! Криси Ако лъкни. даш ли си да получи фантом с теб? Да. Или да Не получи спирай веднага фантом клипа. артист? Ронни, когато можеш. Ооо! Нищо. Има много нисък HP. Почвай го тук. Има много по-нисък HP от теб. Ой, ти на компютър. Ооо! Ще убиеш! Йоу! Бум! Умира ли? Умре! Yes! Криси, първо равни, после спри клипа. Ай. Сега ще напиши... Шус. Колко ли пари спечелил Криси? Не знам. 100 милиона за сега. Сигурно повече ще вземе сега. Ако толкова се взима, да. Може да се апгрейдне нещо и даже ще получи Power Roll. Спри клипа, когато е верно вече си готов с всичко. Примерно Ронал си вече се апгрейдна от такива работи. Аз стана от 5. Напиши си ти на телефон. О, той е на PlayStation 5. Напиши си ти на телефон. Напиши, че ти си на телефон. Не му пиши това. Напиши, че си на телефон, за да той да... Защо? Ама защо да пише, че е на телефон? За да такова, да му затвори устата. Сигурно ще играе по-трудно. Ма как почна? Той цялата и това ще е най-великата игра, да рече аз се самоубих за него. Да. И добре, че аз го бях спасил на Lights Out. Той щеше да умре заради он. Това трябва да го качиш веднага, Криси. Да, знам. Взети, първо, Power Roll, бете. Да, знам. Взех Power Roll. Yes! Колко пари има Криси? 100 милиона. Да, защото е левел от вече имам 110 милиона. Ега си якото. Аре, Криси, я да видим какво ще получиш. Добре. Колко, чей, искам първо да видиш колко градуса ти е това. Видеокартата. И най-големия синематик... Не бе, какво натискаш бе? Ти най-синематик скис. 69 градуса. Криси 86. Добре, я виж какво получи. Чай. Да ролна. Да, дай да ролне Криси. Сега гледай Phantom Step. Не, Трикстър. Трикстър си е добре. За град Брич е много добре. Използвай Трикстър. Върни с пак апгрейд обаче. Не има Lightning God. То са 200 милиона вече. Те са, винаги са си били. Добре, сега спри клипа. 36